Йо, здравейте, уважаеми зрители, сигурно се чудите защо сме се събрали тук всичките и какво ще правим. Отговорът утре от 7 в Twitch на Gplay TV 1. Точно така. Разбира се, няма да пропуснем абсолютният триумф на отбора на Fnatic на Intel Extreme Masters Катовице. Тук има толкова много камери, колкото най-вероятно е имало и в Сподек. Но преди това, разбира се, стандартната доза новини от мен и Нил. А най-накрая ще видим и страхотното ревю на един изключително, бюджетен компютър, който вътре е с какво коце, с Ryzen процесор. Бюджетен процесор, бюджетен компютър, също така. За някакви жълти стотинки. Frantix, уважаеми зрители, с благодарности към PlayStation България се забъркваме с игричката, която излиза утре, а вие утре ни гледате. Реално. Точно така. Така че очакваме утре от 7 в Twitch, Gplay TV 1. За да забъркаме тежко в света на гейминга по всякакви варианти. Да, до тогава. И с най-готината лисица, която съм виждал в последните 100 игри, които съм играл. Аз затова си танцувам. Да, музичката е много добра. Затова гледайте ни както всяка сряда, така и тази. 19.00 започваме. Около 19.05 вече ще сме стартирали. Обичаме ви. И усмихвайте се.